Чашчина от Русия. На Европейското първенство Ирина претърпя малко разочарование, тъй като изпуснала реда и остана на 6-то място в финала на топка. Сега отново нейното изпълнение, този път на световното първенство. Основна група упражнения в изпълнението на топка са гъвкавостите. Отново това упражнение турлан, което носи допълнителна трудност и прекрасно равновесие. Много чисти и красиви пируети. Това преминаване на крака в равновесие носи допълнителна бонификация за изпълнение. Тази бонификация се включва към оценката на гимнастичката за техническа стойност. Финал след музиката, нещо, което се наказва. Но освен това, извън този финал, много прекрасно изпълнение на Ирина Чашчина. Няма да